И здравейте, ютубъри, вече имаме по-нови неща, като мъта, която се опитах 3 пъти да снимам, на няма нищо не стана и се бъгвах, че снимах 5 минути и ми се спря всичко. Така, вече имаме всичко за един геймър. Сега, до някъде. Bandicam, игри, YouTube, ето мамен, Red Quartz BG с новата си снимка, която е супер год. Скъде тук казвам, че вече хора вече спирам да сменям името, а вие сте моите кварцове. Така, това име. Всичко си е по-ново, хора. Имам 6 абонати, 166 показвания, което е добре. И имам толкова много хора готски, но сега искам много да благодаря на един тях. Най-първия, който се абонирах за него. Знака Проц. Благодарение на Знака Проц аз снимам и в момента съм тук. В YouTube. И да, също абонирам в някои мои приятели, като да. Но Знака, аз започнах благодарение на него да снимам всичко, което за сега съм направил, до някъде благодарение на него. И после, някой после по едно време ми казаха за други, ама не беше чак толкова готско, да кажем Босайде. И той се е готин, ама искам да кажа, вече Харито нещо не снима. Харито, да, аз вече съм се деабонирал за него. Я да видим нашия приятел тук. Best ever. Я. Мислех, че е каквил. Моля. Добре, момент. И от тук мога да се вляза от този профил, защото и това видео искам да кажа, че ще е качено в моя и в неговия, защото той е леко заед, а пък иска да снима, но аз ще го направя. Ще отделя малко част времето до му канала Готски си до някъде. Така, Red Quartz. Тук са плейлистите. Както знаете, всеки YouTube е ясно какво да гледате. Също Будилчо е добър все пак. Будилчо е доста добър. Ама искам да кажа, ако някой ден снимал, да кажем, с Знака Проц, това ще е доста гост. И без това ще повиши репутацията, но аз и други ютубъри така няма чак толкова много абонати. Да, тук си имам информация. Аз съм Red Quartz BG, истинското ми име е Борислав. Роден съм и живея в град Силистра, занимавам се с различни игри. Ако искате да станете пици, се абонирайте. Това се пише, че го махнем. Също така се абонирайте и за другият канал, в който аз и един мой приятел снимаме, той се казва GameBG YouTube. Просто ми стигна да ви кажа за някой от вас Epic Red 1. Това е. И тук имаме информация, можете да видите някои неща в Google+. Така. И различни към моите сменяти неща. И сега да разгледаме Google+. Имаме един последовател. Ето Red Quartz BG. Също напишете дали е готско. Така, и това е приятел някъде с него се чуя дали ще, ако в онзи канал
с моя приятел да снимаме, се чуя дали ще стане Госко, но той снима и в друг канал, така да имаме един общ и разделни канали. А всъщност той няма само той да снима, а пък снима в един канал с друг приятел, а в този дет сме общия, снимам, той каза, че приятелят ми той ще дойде, ама искам да кажа, си имам мой профил и това, както казах, че е качено в моя профил, Red Quartet BG, и в другия профил, който аз и двама гости приятели снимат bestseller, което беше най-първото име и вече не е BG YouTube и се чуя дали ще се смеят, а те се за нас и за моя приятел, всъщност за моя профил и за този, за Epic Quantum BG. И сега днес да ви покажа, да ви кажа, че само като напиша име тук, да кажем Red Quartet BG, нали? Гледайте, сами можете да се уверите. Веднага изрезам моето. И ето Happy Wheel, всичките ми видеота, без това. Но ето, преди 22 часа съм бил активен, което е смешно. И да, също можете да видите Google Plus на моите приятели, на другия профил, как беше. Даже не знам дали той има. Моят приятел, моя профил, такива неща, като профил в Google Plus, но Epic Quantum BG мисля, че има и така. И абонирайте за мен и за моите приятели от Epic Quantum BG и да там и другия профил, който е 3 общ и така. Ако искате да станете епици и такива неща, чао, ще видим другия път.